Представяме ви един страхотен часовник Casio G-Shock Mudmaster JJB100. Този часовник заслужава да бъде на ръката на всеки мъж, който обича екстремните спортове. Часовника е спортен с кварцов механизъм, стъкло от минерал, корпус от полимер, комбиниран дисплей и карбонова каишка. Часовника е удароустойчив. Разполага със световно време, хронометър, 5 ежедневни аларми, автоматичен календар, таймер за обратно броене, двойна LED подсветка, Phone Finder, което ви помага с един бутон да намерите къде е вашия смартфон. Neo Bright, което е неоново покритие на циферблата, което излъчва светлина в тъмното дори след кратко излагане на светло. Функция за събиране на всички скачени метри, изчисляващи крайния резултат между началната и крайната точка на изкачване. Памет за височини, които сте изкачили. Крачкомер, отместване на стрелките в случай, че са закрили видимостта към някой от малките дисплеи. Защита от кал и пръст. Водоустойчивост с ISO 6425, което е високотехнологично тестване за часовниците за гмуркачи. Гарантира, че часовника ще работи безпроблемно на дълбочина до 200 метра. Смартфон синхронизация. Може да го свържете с вашия смартфон. Функции като барометър, термометър, дигитален компас, алтиметър са на разположение на този часовник. Всичко това в един часовник Casio G-Shock, който ще бъде на ръката ви и ще ви помага във всяка една ситуация.